Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Ивайло Костов пита, ще видим ли Мик Шумахер в Ферари. Аз мисля, че ние по тази тема сравнително скоро коментирахме. Да, в близко бъдеще е възможно да го видим. Той прави добри стезания, някой път действително прави силно впечатление. За склата на Хас е много трудно обаче да бъде оценен. Окей, това, че побеждава Мазепин сериозно е също видим факт, но Ферари има един млад, вече доста добре структуриран отбор в момента, който има път пред себе си поне 2-3 години. Така че Мик евентуално за Ферари може би в някакво така обозримо бъдеще и толкова до година с една променена кола на Хаас направи добър сезон, още един добър сезон след това, може би 23-та година. Евентуално вече зависи как ще се развие нататък шампионата и той трябва да става все по-добър и по-добър, за да бъде претендент за място в Ферари, защото Ферари в крайна сметка винаги ще търси възможно най-добрите, най-бързите пилоти. Окей, баща му винаги ще бъде свързан с Ферари, името му и успехите му, но няма нищо гарантирано. Просто Мик трябва да направи всичко възможно във втората си година буквално да качи ниво. Дори и с Хас, който да е пак най-слабия автомобил, просто това трябва да си проличи, както тук там си проличава през 2021 година. Между другото, Мик, винаги е бил много по-силен, по-добър във втората година на представянето си в категорията, в които се състезаваше преди да дойде във Формула 1. Така че натрупан и опит, сега вече връзки, начин на работа е изградено по един различен начин и да видим как ще се развие кариерата му. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.